Извинете, господине, мога да задам един бърз въпрос? Да. В коя сфера успях да развиете вашата кариера? Правя подкасти. Добре, страхотно. От колко години сте в тази сфера? В 9 години. Кой е най-важният урок, който сте научили за подкастите през тези 9 години? Да правя нещата така, както аз смятам, че трябва да бъдат направени, а не така, както другите мислят, че трябва да бъдат направени. Добре, страхотно. Какво ви накара да влезете в тази сфера? Иска да помагам на хората и да срещам с успешни хора и мисля, че резултатите показват, че наистина съм бил прав, че това е път. Абсолютно. Кои бяха най-големите трудности, които срещахте в началото, като започнахте? Едно от най-трудните неща беше това, че приятелите ми изобщо не вярваха, че това може да бъде кариера. Второто беше, че в България се твърдеше, че това не може да бъде финансово устойчиво. И бих казал, третото беше това да убедя себе си, че има много повече потенциал в тази ниша, именно да се представят положителни истории на хора за пример. Как успяхте да оборите тези съмнения във вас? Както хората, които съмняли във вас, така и финансовите резултати. Най-лесно се оборват нещата, като показваш, че всичко, което правиш, реално е успешно. Тоест, когато резултатите говорят за себе си, дори боговете му учат. Абсолютно е така. Ако някой иска да започне сега в тази сфера, какво бихте го посъветвали? Да не чака да започне още веднага. Добре, страхотно. И ако можете да дадете един съвет към младото поколение предприемачи, какъв съвет би бил той? Съветът би бил: направете нещата така, както смятате, че трябва да бъдат направени, и не така, както хората твърдят, че трябва да бъдат направени. Слушайте се своя вътрешен глас и действайте смело. Добре, благодаря много за отделеното време и ценни съвети.